Бойо, здравей! Радвам се, че си с нас. Здравей, Да Петко, и аз започнем радвам. седмичният ни обзор с една новина от преди малко. Продължаваме промяната, върнаха втория мандат преди броени часове. Като неизпълнени, така нямаме сформирано правителство и с този мандат. Така се връщаме в изходна позиция. Като че ли политическата седмица беше движена от тази новина? Разкажи ни основното. Да, наистина, Петко, както и ти казваш, изпратихме една седмица, в която озвучават новогодишните салюти, но като че ли в тази седмица много хора и по целия свят и в България очакваха сякаш последните секунди на 2022 година с тях да си тръгнат и болестите, и войната, и кризите, и бедността. Но, както виждаме, след стихването на радостните гърмежи стана ясно, че световните проблеми и българските проблеми все още са тук и смятат да поостанат след новата година. Както каза и ти, нямаме правителство. Очевидно не се задава и подобно. Вторият мандат за съставяне на правителство в България остана неизпълнен след като продължаваме промяната и излученият от нея кандидат премиер професор Николай Денков върнаха неизпълнен мандата на държавния глава преди броени часове. Така, по този начин, всъщност, след като през миналата седмица в понеделник президента даде шанс на бившата управляваща партия Продължаваме промяната да състави правителство и да изведе страната от политическата криза, сега се оказва, че това не се получи. Доколкото стана ясно по време на срещата на академик Денков с държавния глава, Румен Радев е поискал да разбере дали е възможно да се осъществи лансирана през уикенда идея от Христо Иванов, един от съпредседателите на Демократична България, а именно още преди връчването на третия мандат Продължаваме промяната, втората по големина фракция в парламента, и ГЕРБ СДС, които са първата по големина фракция, да се разберат по приоритетите за държавата, за да може да се постигне някаква коалиция с участието и на двете политически организации. Денков коментира, че е възможно двете партии да коментират важните за страната теми, макар че избегна, разбира се, думата коалиция или съюз. Всъщност Денков разполагаше с една седмица, в която да получи подкрепа от мнозинството за съставане на парламент, но тъй като повечето други партии отказаха да подкрепят Продължаваме промяната, чието правителство беше свалено от коалиционните си партньори през миналото лято, само 6 месеца след началото на мандата му, шансовете бяха считани за минимални още от самото начало, а освен това и националната декларация, която беше предложена от Продължаваме промяната, не беше подкрепена в края на седмицата в парламента, след което самия Денков обяви, че ще върне неизпълнен мандата. Какво предстои сега? Предстои президентът Радев да избере трета партия по свой избор, която да се опита да сформира управляваща коалиция. Ако това не се получи, президентът ще бъде принуден да насрочи предсрочни избори, най-вероятно през пролетта. Дори обаче и това да се случи, фрагментираният за сега политически спектър на България може да роди поредният, ако мога така да се изразя, висящ парламент, в който да няма достатъчно силна партия или коалиция, която да оглави ново правителство. Това потенциално би могло да удължи продължаващата вече години криза, която забави достъпа на България до фондовете на Европейския съюз за възстановяване от коронавируса още, и също така да възпрепятства усилията на страната да се присъедини към еврозоната през следващата година. Съжалявам, че звуча толкова негативно в началото на годината, Петко, но това са събитията, които ни вълнуваха. Така е, Бойо, явно и новата седмица ще бъде насочена, само че към третия мандат, и ще видим дали ще имаме сформирано правителство в крайна сметка, макар че шансовете, както казваш ти, по-скоро клонят към нула. Да обърнем внимание сега на водещата икономическа новина от България. Беше даден достъп до LNG терминалите на Турция на страната ни, който от Анкара ни предоставят. Тази новина породи многозначни коментари. От една страна е добре, тъй като се диверсифицират газовите доставки, но от друга има опасения, че Турция е троянския кон на Газпром. Поне така стана ясно от коментарите, които направихме миналата седмица в предаването ни в развитие тук в студиото. Къде е заровено кучето?
Трудно е да се каже, разбира се, при толкова разнопосочни мнения. Важно е обаче да се отбележи все пак, че това наистина е до някъде дипломатически успех, тъй като подобна сделка се преследваше от България от много години, от много правителства, включително от бившите правителства, както на Бойко Борисов, така и на Кирил Петков. Всъщност България е първата страна от Европейският съюз, която сключва подобна сделка с Турция, чрез която южната ни съседка дава достъп на страната ни до своите терминали за втечнен природен газ, откривайки и отваряйки строго контролирано кътче от европейския газов пазар, което всъщност може да помогне за диверсифицирането на микса от доставки в целия регион, дори не само за България. Така българската държавна газова компания Булгаргаз ще може да внася втечнен природен газ през терминалите и мрежата на Турция и на турската компания Ботаж в продължение на 13 години, съгласно споразумението, което беше подписано в първия работен ден на тази година, именно на 3 януари. България ще може да използва общ капацитет от около 1,5 милиарда кубически метра годишно, което всъщност, ако бъде изпълнен този капацитет, той ще може да задоволява около половината от вътрешното търсене на страната. Това споразумение всъщност отваря възможността за нов маршрут за доставки в цяла Югоизточна Европа, след като Русия ограничи доставките за континента след инвазията си в Украина. До сега най-прекият път на България за достъп до втечнен газ беше през Гърция, където обаче купувачите трябва да се конкурират доста сериозно за местата за акустиране на газа заради правилата на Европейския съюз. Така че със сигурност това е до някъде положително. Остава положителна новина. Остава, разбира се, под въпрос дали е възможно под някаква форма Турция да използва този трансфер, за да предава към Европа и руски суровини. Договорът не фиксира обаче конкретен внос, това е важно да се уточни, а само дава възможност да се използва капацитета през газопреносната мрежа, което всъщност означава на практика, че за да има България възможността за тези, както споменах, 1,5 милиарда кубически метра годишно газ, първо ще трябва да си осигури съответните количества през търговците на LNG. Тоест ние не купуваме газ от Турция, а пък само възможността за пренос през нейните терминали и през нейната мрежа, което до някъде може да отговори на вторият ти въпрос и да успокои до някъде критиците на тази сделка. Още едно уточнение. От турска гледна точка, това споразумение отваря възможност страната да се превърне в важен разпределителен газов хъб в целия Балкански полуостров и дори и за Украина, разбира се. През Турция към момента минава азерски газ, но реалното разпределение към Европейския съюз всъщност става в Гърция. Що се отнася до турски поток, Ботаж, турската компания, към момента няма възможност да търгува с транспортирания по него газ. Иначе за тази сделка се заговори още през миналия месец, когато президентът на България Румен Радев беше на посещение в Истанбул, където се състоя и среща с турския лидер Ердоган. Интересен факт е, че в същия ден при Ердоган е бил и директорът на руския газов гигант Газпром. Така че темата със сигурност е интересна и ще продължим да я следим. И да затворим енергийния цикъл, Бойо, ти предлагам с следващата новина. Съвсем накратко просто да я отбележим. С другата ни южна съседка Гърция, друга новина оттам беше породена, но нефтопроводът Бургас-Александрополис отново излезе на дневен ред. Коментирали сме вече неведнъж тази тема, но сега стана това официално. Да, наистина това сякаш може да се тълкува и като възраждане на този проект още от времето на президента Георги Първанов. В крайна сметка, само ден по-късно, след като беше подписан договор с Ботаж, на 4 януари на свое заседание служебното правителство одобри меморандум за разбирателство с Гърция за проучването на възможността за построяване на нефтопровода Александрополис-Бургас. Всъщност,
тук в случая целта е да се пренася нефт от гръцкото пристанище на Егейско море до бургаската рафинерия на Лукойл, за да се намали зависимостта от Русия, за да може Лукойл да продължи да работи бургаската рафинерия. В решението на служебния кабинет се казва, че се цели всъщност тръбопроводът да е готов до края на 2024 година, може би за да се осигурят алтернативни доставки след изтичането на дерогацията на страната ни по линия на ембаргото на Европейския съюз за руски петрол. Само че за да се случи този проект в този конкретно срок са нужни неумоверни усилия, много средства. Ще цитирам, например, колегите от Капитал, според цитират експерти, според които един подобен срок може да струва на страната ни до 1 милиард лева. В същото време, разбира се, са нужни гръцки инвестиции в Александрополис, за да се пригоди порта там за подобен експорт. Сега, преди да заговорим за бюджетния дефицит, който служебното правителство успя да вкара под 3%, ми се ще е много важно е да отбележим отново на енергийна тема. Какво поиска Булгаргаз от КЕВР, свързано с Газпром? Разкажи ни за какво става въпрос. Да, всъщност две бяха новините от КЕВР през изминалата седмица. Едната беше обществено така много коментирана. Става дума за поскъпването с 23% на цената на природния газ от януари спрямо последния месец на 2022 година, което се случва въпреки понижението на TTF пазара и понижението въобще на ставките в Европа, но пък беше обяснено с по-скъпия нагнетен в черен газ. Това всъщност е и втори пореден месец на поскъпване на газа, след като преди това през октомври и през ноември цената се понижаваше от рекордните нива, достигнати през септември. Движение най-вече заради топлото време през сезона, което между другото продължава. Но на същото заседание всъщност стана ясно още нещо. В Инвестор го разкрихме първи в петък на база на протокол от закритото заседание на енергийния регулатор. Става дума за това, че Булгаргаз е поискал от регулатора да признае разходи за съдебни дела през 2023 година, сред които и иск срещу Топлофикация София, но също така и евентуални разноски по арбитражно дело срещу Газпром експорт. Всъщност КЕВР, регулаторът е отказал да утвърди тези разходи за евентуално арбитражно дело, включително и арбитражните такси, тъй като според него ставало въпрос само за една хипотеза, а разходите въобще не могат да бъдат потвърдени, нито пък доказани. Всъщност тези признати разходи се включват с цената на услугата, която Булгаргаз извършва като обществен доставчик, а именно доставката на природен газ. Всъщност експертите на КЕВР са категорични, че разходи за арбитраж не са вписани в наредбата за ценообразуването, на чиято база се работи за определене на цената на газа. Така че и в миналото е имало случаи за подобни вписвания, но КЕВР до сега никога не ги е уважавал. Със сигурност темата ще продължим да следим, защото е възможно и на следващо заседание от Булгаргаз да се опитат да прокарат подобни, макар и за сега, евентуални разходи в сметките за потребителите. Така е, Бойо. Тъй като ни остава малко време, ти предлагам вече да обърнем поглед и към еврозоната, където имаше интересни данни за инфлацията, но преди това съвсем накратко, тъй като и ние сме се запътили към еврозоната, как успя служебното правителство да вкара бюджетния дефицит под 3%, което е едно от изискванията за членство? Да, наистина това е важна новина, която остана така не много забелязана от медиите, но от повечето медии, но наистина служебното правителство успя да вкара бюджетния дефицит под 3% нужни за влизане в еврозоната. По предварителни данни на Финансовото министерство, дефицитът на касова основа по консолидираната фискална програма ще е около 1,5 милиарда лева, което е 1% от прогнозния БВП. Разчетите от лятото обаче бяха за 6,2 милиарда, иначе казано 4,1% от БВП. На начислена основа, това всъщност е метриката, която се следи от Брюксел, салдото се очаква да е около минус 2,9% от БВП. Тоест, по този начин се оказва, че така дори без да се взема предвид действащата дерогация,
т.е. изключването заради COVID и енергийната криза, страната ни би спазила този мастерски критерий. Разбира се, остава да следим един друг много важен мастерски критерий, този с инфлацията, която макар и два поредни месеца да спада в страната ни, все пак остава доста висока. Все още остава двуцифрена, докато в еврозоната вече дойдоха и първите данни, че нивата на инфлацията са едноцифрени. Аз не помня кога за последно бяха такива. Да, точно така. Наистина, в крайна сметка, инфлацията се върна. Ще ти кажа от кога. Всъщност, ако не се лъжа, от лятото на миналата година, тогава бяха едноцифрени. От август месец, всъщност, за първи път тогава беше едноцифрена. От тогава за първи път инфлацията се върна към едноцифрената стойност. Декемврийската инфлация в зоната с единна валута възлиза на 9,2%. Данните отразяват забавянето на поскъпванията в редица важни държави, сред които Германия, Франция, Италия, Испания. И всъщност тези данни бяха и по-ниски от очакванията за 9,5% на икономисти от Bloomberg и от тези на Reuters, анкетирани и от Reuters. Ще припомня, че месец по-рано инфлацията все още беше двуцифрена, макар и в ниския сегмент на двуцифрената ставка, 10,1%. Може би инфлацията започна да расте, след като отслабнаха COVID ограниченията тук в Европейския съюз, а и в щатите постепенно миналата година. Сега обаче една такава нова опасност надвисва, тъй като Китай, след като вече се отвори към света и премахна локдауните, се стигна до драстичен ръст на новозаразените с COVID-19. СЗО дори алармира за нов щам. Тук в Европа се готвят предпазни мерки за пристигащите от Китай. Има ли опасения от нова вълна, която да повлияе и на икономическите данни на по-късен етап? Да, има такива опасения, особено на фона на китайската нова година в края на този месец, когато се очаква масово пътуване в Китай. Всъщност това е най-голямата вътрешно държавна миграция в света, която се случва всяка година по същото време, в края на януари, когато Китай празнува своята нова година. На този фон, разбира се, държавите от Европейския съюз и въобще от Запада са доста притеснени заради докладите за растящ брой заразени с коронавирус в Китай. А пък в крайна сметка през миналата седмица и то в края на миналата седмица Европейският съюз съобщи за договореност всички държави да въведат тестване за COVID-19 на пътниците, влизащи от Китай. От Брюксел настояват мерките, които ще бъдат дискутирани и конкретизирани така в сряда, да бъдат прилагани възможно най-скоро. В същото време пък Китай в неделя, във вчерашния ден, допусна хора на своята територия свободно. Всъщност много хора започнаха да се стичат към континенталната част на Китай и по въздух, суша и море в неделя. Много от които бяха нетърпеливи да се видят с близките си след дългата раздяла, след като Пекин в крайна сметка отвори границите си. Тези граници бяха затворени от началото на пандемията и след 3 години най-накрая континенталната част на Китай отвори морските и сухопътните си пропусквателни пунктове и с Хонг Конг и премахна изискването пристигащите пътници да минават през карантина. Да, така е, Бойо, ще следим тази тема, тъй като времето ни изключително напредна, ти предлагам да завършим края на нашия разговор с бегъл поглед за по-важното от предстоящото през тази седмица. Какво следите в календара на InvestorBG? Ами имаме доста интересни новини, ще маркирам само няколко неща. Сезона на отчетите в щатите, предполагам. Сезона на отчетите започва в щатите, иначе за региона на Европа днес очакваме статистика за безработицата и за инвеститорските нагласи. Утре пък ще имаме потребителска инфлация в Токио и Япония. Ще имаме също и промишлено производство от Франция и Испания за миналия ноември. Ще имаме изказвания на някои централни банкери, например Харухико Курода, управител на Японската централна банка, Изабел Шнабел от Европейската централна банка и разбира се ръководителя на Фед Джером Пауъл, който ще се включи по-късно през деня.
А в сряда пък ще стане ясна безработицата в Южна Корея. В Съединените щати очакваме данни за запасите за суров петрол, седмичната информация. А пък вечерта ще стане ясно с колко се ускорила инфлацията в Русия през миналия декември. ЕЦБ пък ще публикува в четвъртък свой икономически бюлетин, който също ще следим с нетърпение. Ще имаме, разбира се, данни за потребителската инфлация в Съединените щати през декември, както и молбите за помощи при безработица. А в последния ден на седмицата ще стане ясно с колко е нараснал износът на Китай през декември, както и сколко ще е разширила икономиката на Обединеното кралство. За Великобритания чакаме още данни за търговския баланс и промишленото производство. Подробностите и развитието на всички тези новини в InvestorBG. Много ти благодаря, Бойо. Бойчо Попов, главен редактор на InvestorBG, с един очерк на по-важното от изминалата седмица и предстоящите събития през тази.